Здравейте, аз съм Иван Цукев от блога CAD Tiny и днес ще покажа един бърз трик с AutoCAD. Получих един въпрос как се използва вградения калкулатор в AutoCAD. Калкулатор в AutoCAD има много отдавна, но всъщност много малко хора като че ли знаят, че има калкулатор и още по-малко го използват. Нека да видим какви приложения може да има калкулатора. Всъщност калкулатора може да пуснем с командата QC Quick Calculator и се появява един такъв калкулатор, който ни помага да правим изчисления директно вътре в AutoCAD, без да ползваме външен калкулатор или калкулатора, който е на Windows. Предимството, което може да използваме тук е, че имаме няколко инструменти за измерване на данни от чертежа, т.е. вместо да измерваме ръчно, да ги копираме, да ги въвеждаме в друг калкулатор, AutoCAD може сам да си вземе данните за калкулатора от чертежа. Да кажем, че тук имаме една линия, ще пусна командата dist. Тя е с по-къдрава дължина 4,905 и задачата ни е да направим една линия, която започва от средата на тази линия, но дължината е 0,85 по дължината на тази линия. Тоест ние може да хванем, да копираме това число, да го преместим в калкулатора на Windows, там да го умножим по 0,85, да получим резултата и да го върнем в AutoCAD. Може би по-лесният начин е директно да използваме това нещо в AutoCAD. Как става това? Мога да измеря тази дължина от тук, просто избирам две точки и AutoCAD ми казва 4.90503, така доста къдрово число. Сега мога да го умножа по 0,85. Ще натисна Enter, за да получа резултата. Резултатът ще бъде около 4,17. Сега ще пусна командата за линия. Започвам от средата. И тук тази иконка ще ми направи така, че долу вместо да трябва да пиша и да преписвам 4,16 и така нататък, ще го изтрия. Само натискам този бутон и виждаме, че долу ми се появява числото. Натискам F8, дърпам надолу, за да покажа посоката, в която ще бъде чертана. Натискам Enter и натискам Escape, за да приключи. По този начин направих една отсечка, която е точно 0,85 от горната. Може да видим това, като сложим две размерителни линии и видим какво се е получило. Поиграйте си с този калкулатор, може да намерите интересни приложения на него. Тук има и една функция за конвертиране на мерни единици, която също може да е полезна. Примерно, ако сме получили чертеж в инчове и искаме да видим 90 инча на колко сантиметра са равни, ще видим, че това са 228,6 сантиметра. Освен мерните единици за дължина, има мерни единици за площ, за обем, за ъгли, така че може да прехвърляме най-различни мерни единици. Това са само 4 типа, така че не съм чак толкова много, но може да са ни полезни. Ще го върна така. Поиграйте си с този калкулатор. Той е като палета, т.е. може да се хваща, да се придърпва. Ако го придърпваме в ляво, става като част от интерфейса. Може да се пуска и от тук от Ribbon раздела. Разгледайте го и вижте дали може да ви е от полза за вашата работа.